На миналата школа направихме версия, в която нотата редуваше коридорите си. Отделно от това направихме версия, в която нотата винаги избираше коридора, различен от коридора на играча. Дадах ви за домашно да направим Guitar Hero с 3 коридора. Нали така? Доста усложнявки измислихме на Guitar Hero. Сега ще започна да си го правя на чисто с вас. Разархивирам code.zip в папка кръстена Guitar Hero неделя. Ето ми е моята папка. И в тази папка ще си имам в Game.js не само моя X и моя Y, ще си имам и нота X и нота Y. Това са надясността и надолността, на които ще рисуваме нотата. Ете, чух мъжки. Ще повториш ли това изречение, въпреки че не беше насочено към мене? Някой от вас си говореше. Няма ли ми кажете? Добре. Какъв казахте, че съм с тази шапка? Тимо. Добре. Та ви разказвах, че можем да създаваме променливи нота X и нота Y. Това са местенца в рампа мета, където ще бъдат пазени числа за нас. Всеки от вас трябва да има такова или по-готино обяснение на специално листче, което наричаме пиштов. Ще ми покажете ли вашия пиштов сега над главите си? Искам да го видя, моля ви. Добре. Има някакви деца, които ми обясняват, абе я ще имам пиштов, ама ми е вкъщи. Това върши ли работа? Ми не, той трябва да е с вас точно в момента, в който програмирате. Та на редчета като това трябва да пише създаваме променливи, а пък на редчета, където даваме новата стойност, например ето на това редче, можем да напишеме смята се стойността в дясно от равното, и това е новата стойност на променливата в ляво от равното. Съгласни ли сте с това обяснение за тия речета? Хубаво е да допълниме, че в ляво от равното ще има единствена променлива. Излез. Принцесо, мисля, че не си говорила ти, не ти правя забележка на тебе, а на юнака зад тебе. Не, размислих, предпочитам юнака да не сяда. Ми, дай така, пита. Стой на един крак, юнак. Много ми е важно, като сте закъсняли, бързо да се намествате, без да пречите повече. Както и да не говорите, докато преподавам. Може ли ми обясниш решението ти да останеш в залата? Ти, здрасти, как се казваш? Не те чух, Кристиан. Бре, Кристиане, зад тебе е Влади. Той е най-пречещия човек на школите ми някога, но не знам дали когато е сгафал и съм го изхвърлял, си е позволявал толкова да остане на място и да си блее, да си довърши разговора евентуално. Ти нали е говореше? Чудиш се, смисъл, погледът ти гледа е притеснено, сякаш нещо не разбираш какво става. Ти не си ли виждал до сега да изхвърлям говорещи деца? Не те чувам, виждал си, добре. Та, би ли излязъл, моля те? Хубаво. Сърдиш ли ми се? Бре, моля ти се да се върнеш след 3 секунди. Ще се справиш ли? Важно ми е обаче след тези 3 секунди той да се върне доста по-тих и послушен. Бре,
Та на този ред и на такива редове трябва да знаем, че се смята нова стойност за променливата и вече ще тя се запомня на променливата в ляво от равното. Друго наше знание още от първата школа е да рисуваме такава нота. В облите скобки на context.filrec трябва да напишем 4 числа, всяко от тях си има роля. А не би да искаш да ми ги припомниш, че... Давай! Сериозно? Какво да напиша за надолност тогава? Надясността било. Какво да напиша за над... 800 да напиша. Добре. Това е тотално неподходящо за каквото и да е. Слушам тебе, мъжки. Нота Хикс е надясността, от която предлагаме да започва нотата. Слушам тебе на предпоследния ред. Какви стойности да изложиме, не те разбрах. Искаш да кажеш размери. То и тези неща са стойност. И тези неща са... Така. Та какви размери биха били подходящи за нашата нота? Слушам теб с червеното. 40 на 40 са подходящи, може би, за някоя произволна нота. Обаче в нашата игра искаме нотите да са нещо високо, което заема цял коридор, който е цялата половина от игралното поле. Тъй, че какво да променя на тия числа? Важно е височината на такива неща да е 300, за да не изглежда играта ни ей така, тук играча е с неподходящ размер. Докато сега в нашата игра вече може да видим и играч с готин... Не, играча е с ужасни размери. И нота, която абсолютно липсва. Тотално се провалихме. Да изтривам ли този ред? Слушам вместо това тебе, юнак, на третия ред. Ето, по липсата на тази точка тук можем да познаем, че кода ми е сейвнат. Слушам теб, принцесо с червеното. Какви ще ни препоръчаш? Не знам как избра това число, но би ни свършило някаква работа, ако сме търпеливи. И под търпеливи имам преди, че мога да проведа цял разговор с теб. Ето казах как толкова дълго изречение преди нотата да сблаговоли да влезне в игралното поле. Ето сега. Това беше тягостно. Мисля, защо избра числото 1700? Добре. Не дейте да избирате произволни числа, когато можем да поразсъждаваме и да избереме конкретно число. Юнак, на третия ред със синьото, слушам те. Това не е ли друго произволно число или някъде сме го срещали и знаем какво значи то за нас? Как го избра? Може един отговор да ми нямам никаква идея, в миналия код беше така и реших и този път да е така. Слушам юнака на следващия ред с кафявото. Широчината на игралното поле е толкова. Това е добър отговор. И сега веднага ще започне да влиза нашата нота. Добре. Аз, между другото, бях избрал някаква надолност за нотата, при която играч трябва да направи нещо, за да я хване. Ето сега, например, трябва да се премести в другия коридор, което му е абсолютно невъзможно, защото никой от контролите, която трябваше да ни върши работа, не сме я накодили. Аз ще ви предложа един вариант, който имахме в домашното, той е гаден. При Keyup, например, да отиваме в долния коридор, а при MouseUp да отиваме, например, в горния и така трябва просто да редувам Keyup с MouseUp. Това е отвратително.
Скоро напиши в Маусъп. Слушам тебе, мъжки. И ето сега вече мога да редувам. А чайте, че така. Мога да редувам колкото си искам коридори. И мога да хвана ето тази нота, което тотално няма да го разбера, че ми се случи. Съгласни ли сте? Ще ми припомните ли какви други неща съм ви преподавал? Например, едно нещо, което съм ви преподавал, ни дава шанса нотата да се преражда от ясно. Извиняйте, размислих, няма да ми го припомняте вие. Аз ще го припомня. Това ни дава шанса да правиме булеви проверки. Да проверяваме нещо, което ще се окаже я истина, я лъжа. Стига да го напишем ето на това място. Какво ще ми препоръчате, което е я истина, я лъжа, да ни отговори, например, ти мъжки? Ами тя напишем нота хикс проблема в ло. Какво да се случва в такива ситуации? Да, напишем нота хикс. Да, това е прекрасна идея, харесва ми. И ето сега може да видим абсолютно никаква нота, която... Това е интересно поведение и виждам, че 10 души сред вас или 5 знаят какъв е бъга ми и мен тотално не ми пука какъв е бъга ми, защото да оправя този бъг значи, че съм наблюдателен или че вие сте наблюдателни. Мен ми пука за останалите хора от школата, които не са така наблюдателни, обаче знаят как да дебъгват. Та свалете ръка и я дигнете, ако имате предложение как да дебъгваме. Какво да направя, за да разбера бъга си еднак? То се появява с F12. Какво да напиша? Нота Хикс е една от променливите грижища се за нотата. Ако я напиша и натисна Enter, ще разбера нейната стойност. Тя е 800. Това е точно началната и стойност. Може би тук е грешката. Да не би да грешката е, че още началната стойност е 800. Да я сме, нали? Слушам те, Юнак с оранжевото. Какво искаш да ми подкажеш? Не, извиняй, не ми е въпроса какво трябва да оправя, ами как да разбера какво се случва в програма, в която не виждам какво е счупено. Слушам теб, Юнак, какво ще мога да предприема като конзол логове, като проследяване? Изглежда сякаш нотата не се мести. Тоест би било полезно да имаме ето този ред, който имаме. Можем да проучиме дали този ред е счупен. Ето на това място ще се сложи конзол лог нота хикс и така ще мога да разбера дали благодарение на този ред нотата намалява на 799, 798, 797, дали си намалява нота хикс готина. Я да видим колко готина се случва това. Ами нота хикс намалява до 799 и си остава 799. Това е много неприятно поведение. А още по-неприятно е, че ако всъщност, както си спомняте, реша да по този начин да си проверя стойността на нота хикс, тя всъщност се оказваше 800. Виждате ли? Ето това е отговора на този въпрос. Нота хикс било 800. Малко са разместени. Нека ни е гадно. Но това е отговора на този въпрос, т.е. нота хикс някак си е 800 в нищото. Влезнем ли в апдейта от този ред успешно я намалява на 799? Какво явно се случва, за да се държи така парадоксално компютъра ми? Слушам тебе. Има някакъв мистериозен код, който някъде я връща на 800. Е това, което можем да проучим като извод от нашето наблюдение. Имате ли подозрение къде в кода ни може да я връщаме на 800? И ако имате подозрение, то е малко очевидно. Как да проверим дали точно така се случва? И въпросът ми е как да проверим наистина ли се случва това, което мислиме, че се случва? В момента се правя много на тъп, но понякога, когато и вие сте назад от крайния срок с 10 часа
Изцвъкали сте 1000 реда код, които не знаете много добре как работят. Гледате на някакъв начинаещ от екипа ви неговите 2000 реда код, които тотално не работят. Тогава и вие ще сте отчаяни хора и точно такава търпелива и внимателна, последователна детективска дейност ще трябва да свали кръга от заподозрени виновници. Нали знаете, че детективите търсят виновник? И аз търся виновник, кой прави Notehicks D800. Много отдигащите ръка щяха да ми кажат, че те подозират ето този ред. Та те подозират, че този ред кара Notehicks да е равен на 0. И аз мога да разбера дали наистина неподходящо често влизаме тук. Как да разбера дали влизаме тук? Слушам теб на последния ред. Един вариант е тук да печатам нота Хикс, а мога и някакво съобщение да си печатам. Например, ако съм стигнал до този ред се стига, когато искам да прераждам нота. Нали така? Това разумен конзолог ли е? Аз се надявам този конзолог да се вижда много рядко. Чак когато нотата е извървяла целия си път от дясно наляво, нали така? Айде да видим кога ще се вижда този конзолог. Той се вижда винаги. Ако, ето сега, супер много сме стеснили кръга от заподозрени и вече може би е време да ви попитам каква е грешката, само да уточня. Знаеме, че до тук нота Хикс е 800. Нотата е много-много надясно. Тя трябва да се преражда, когато излезне от ляво. Ето тук имам проверка дали е излезла от ляво и се оказва, че тази проверка се оказала истина, дори когато нотата е най-отдясно. Това е да сведем кръга от заподозрени до най-тесния кръг от заподозрени. И ако знаете вече, че искам да дигна ръка някой, който не е дигал ръка изобщо, свалете ръцете си. Бре, хубаво, слушам те тебе, мъжки. Щом бъга е след този ред, но преди този, къде е? На средния ред, но трябва да е нота хикс по-голям от 0, а нота хикс по-голям от 0. Бре, пробвам това нещо. Сега не се преражда нотата, което е прекрасно. И тя трябва да се прероди чак когато стигне ето тук, ето сега. Тя не се прероди, тъй че твоето условие от винаги истина се превърна на, за съжаление, винаги лъжа. Нов човек да иска да вземе думата, например, ти, юнак със зеленото. Трябва да проверяваме дали нота Хикс не е по-голямо, а по-малко от 0. Това означава надясността и да е станала твърде малка. Искаме в такива моменти да прераждаме нотата от дясно. Ето сега може да видим как нотата се прероди от дясно. В такива моменти даже бяхме накодили много по-вълнуващи неща, които да сменят от коридора на нотата. Например, едно нещо, което направихме, беше ако нота Y е в долния коридор. Как да проверим дали е в долния коридор? Каква проверка бяхме направили дали е в долния коридор? Беше гадна проверка. Слушам те, принцесо. Ако е по-голямо от 300. Пред това, кои случаи трябва да хваща? Ти дигаш пак ръка? Бре, ти си абсолютно права, че ако нотата е била в долния коридор, да отиде в горния. Но някакви деца не са съгласни с тебе. Слушам тебе, юнак, на третия ред. Ние искаме да хванеме случая, в който нотата е на Y290, нотата е на Y300. И за да хванеме такъв случай, няма да се правим, ако проверяваме дали е на надолност по-голяма от 300. Добре. Всъщност, извиняйте, няма да започвам с това, защото това се оказа, че мистериозно не работи. Ще направя това, дето работеше. То проверяваше дали нотата, дали играча е в някой коридор и местеше нотата в другия. Юнаци на последния ред. Кой от вас започне разговора? Благодаря ти за честността.
Щом си честен и готин, излез само за една секунда от залата. Но на един крак. Отскачай молята на един крак. А как да направя обратната проверка? Дали нотата е в... Слушам те. Пак ли говоря за нотата? Извинявам се. Дали играча е в горния коридор? Слушам те. Слушам те. Бре, някои деца могат да ти се наплашат на тази проверка, могат да кажат, само Яшо ни говори за отрицателни числа, той е ужасен човек. Не можеш жали да го кажеш по-страшно. Аз, например, между другото, колкото и да съм страшен и да имам такава шапка, миналия път не го казах толкова страшно. И освен това ми е абсолютно безполезно за язване. Всъщност, ако ми беше казала нещо вярно, всъщност това няма да е вярно. Може би трябваше да ти го покажа как работи. Айде, тук ще напиша код, с който нотата да отива в долния коридор. И сега ще се окаже, че тя дори да е била в долния коридор, нейния, извиняйте, дори играча да е бил в долния коридор, новия коридор на нотата е отново долния. Дори играчът да е бил в горния коридор, новия коридор на нотата е отново долния. Тъй, че, да ти кажа честно, тая проверка, дали моя игрек е по-голям от някакво отрицателно число, е истина винаги. Слушам тебе, мъжки. Оле, оле. Това се пише ето така ли? Аз това преподадах ли го с двете равнота? Мисля, че не съм. Ти да не би да си програмирал от другаде. Може да си, не знам, бре, не знам да не си, не знам, бре, хубаво. Така, тези, които бяха на миналата школа, да ми кажат точно на миналата школа как го написат, слушам ти. По-малко от едно. Бре, и сега вече можем да очакваме врага винаги да се преражда, нямам търпение, стар съм, на години човек съм. Вече ми е пораснала брада, да го чакам да се трудне с тази скорост. Затова ще го видя как докато съм долу, се преражда горе. Като отида да го хвана горе, ето сега, и вече взе да ми избяга. Аз съм стар човек, не мога да го гона. Това е ужасно унизително. Окей. Та запецнали, замотаяли се, ще се ражда в един и същи коридор. Отида ли да го хвана, се ражда само в другия коридор. Това беше прекрасно. Бяхме много щастливи и горди от себе си. И решихме да го промениме за нота Y. Така че да гледаме където е била нотата, да отида в другия коридор. И това се оказа, че е напълно счупено. В момента дори не знам, що си мърдам играча. Играча нищо не зависи. Виждате ли как зависи този код от играча? Не, не зависи, никъде не пише тук MyY, нали така? Нотата зависи само от себе си. Тя трябваше да си сменя коридора с различния от досегашния. Това работеше, когато го сменяше за различния от досегашния на играча. Но сега се счупи. И една задача от домашното ви беше да ми обясните защо този код не работи. Аз между другото май го бях написал наобратно. Бърнете внимание, че ако разместя двата ифа, това казах ли ви го? Много странно, вместо нотата да се ражда както до сега, винаги в долния коридор, вместо да си редува, сега се ражда първия път в долния, успява да си го изредува веднъж с горния, обаче след това се чупва и се ражда само в горния. Дигаш ръка, мъжки, да не би да проследи тази програма вкъщи. Ти я проследи. Да, ще си сметка, ще ни припомниш ли какво е проследяване на програма? Нямам намерение да проследявам целия код, дълъг и досаден, много пъти се изпълнява апдейта. Ще проследя само част от апдейта, само тази част от апдейта,
която се случва при прераждане на нота. И няма да проследявам всички променливи, а само нота Y. Всеки ли вижда кода ми в брекетс и кода и глупостите в Notepad? Знаете, вчера имаше такова прекрасно дете, което беше на школа от 9 до 12. И в 11:45 ми каза, че не ми вижда кода, че шрифта ми е малък за нейното зрение. Това е много разочароващо за мен, защото означава, че 2 часа и 45 минути това дете е било на школа, не е виждало и си е трайкало, нали така? Та моля ви се, казвайте си, ако кода ми е малък, гаден и така нататък. Окей? Тук в Notepad ще записвам стойностите на променливата нота Y една под друга и например ще видя какви са те при началната стойност на нота Y 300, тя да е в долния коридор. Ако нота Y е 300, ще влезнем ли в FIFA на ред 10? Искам да ми отговори нов човек, например ти, принцесо с гигантското сърце мигащо. Може ли да ми разкажеш какво ще се случи на ред 10? Да не би да сега се оказва, че не виждаш добре, защото взе да си надвигаш главичката. Виждаш ли добре? Прочети ред 10 и ми кажи дали условието му е истина. Прочети ред 10. Извинявай, но не се справяш. Това може да е защото шрифта е малък или защото те е срам. Моля? Ето го ред 10. Ще ни го прочетеш ли, принцесо? Юнака до теб искам да е по-смел. Може ли да ми кажеш дали това в момента е истина? Питам него, не те чува, повтори. Защо преценяваш така? Аз отворих Notepad, за да видиш каква е стойността, която сме запомнили за нота Y. Тя е 300. Та да повторя въпроса си, мислиш ли, че условието на ред 10 и нота Y да е по-малко от 1 е истина в момента? 300 по-малко ли е от 1 е лъжа, прав си. Какво се прави, когато условие на if се е оказало лъжа? Слушам те, мъжки. Извинявай, не ми харесва отговора ти. Ти май не си даваш сметка, че ние не сме програмисти. В момента сме дебили с зелена шапка и с вентилаторче. Или друго яче казано, компютри. Ние компютрите не можем да пишем заповеди. Окей? Аз ти задавам въпроса, компютъра, като е открил, че условието на ред 10 е лъжа, какво да изпълнява, принцесо? Кое? Искаш да кажеш кода в кадравите скобки, който е нота Y равно на 300, няма да го изпълним. Прескачаме го. Ще изпълним нещата след затварящата кадрава скобка на if, където пък пише он друг if. Какво смяташ? Не, нов човек да вземе думата за този if. Например, я някой да си харесам, който не съм си общувал до сега с тебе. Искаш ли, мъжки? Оля ти се, кажи ми какво мислиш за if-а на ред 13 образно. Абсолютно. Нота Y е 300.
то наистина е по-голямо от 299. Понеже се е оказало условието истина, какво трябва да се случва в програмата ни? Слушам ти тебе, Йонак, с червеното. Да работи, иначе ще се разваля програмата. Тъй, че най-доброто решение да не ни се разваля програмата е да нямаме ифове. Базикам те, защото когато преподавах за if, специално казах, че не ми харесва да казваме, че условията са грешка или работещи. Как ги нарекахме? Какви могат да бъдат? Когато едно условие е истина, нищо не се чупи, но и лъжа да е, пак няма да се чупи нищо. Окей? Абсолютно е окей условията да са я истина, я лъжа. И сега, ако имаш пищов пред себе си, ще е доста лесно да го прочетеш и ми кажеш: о, Мияшо, когато едно условие е истина, трябва компютъра да... Слушам тебе, Йонака, на последния ред. Здрасти, да, със сивото, слушам те. Изпълни го, моля те. Ще сменя стойността на нота Y и тя вече е 0. Нотата от долния отиде в горния коридор. Това е частта, която работеше. Съгласни ли сте? Много по-неприятни неща ще се случват при следващото прераждане на нота. Ще ни се нотата от нулевия коридор да се премести в коридор 300. Трябва да изпълним ред 10, кой иска да ми говори за него. Например, ти мъжки, искаш ли да си лафиме на ред 10, какво ще се случи? Ето тук може да и видиш стойността, била 0. Прав си, условието е истина, затова. Слушам тебе, Йонака, с качулката. Понеже условието на ред 10 се оказа истина, то... Какво трябва да прави един компютър съвестен, добър? Благороден. Кое? Кое? Не те чух? На 10-ти ред няма действие. Близо си. На 11-ти ред има действие, има заповед. Би ли изпълнил 11-ти ред? 11-ти ред е редът в къдравите скобки, то е заповед. Там са заповедите, които да се изпълняват, когато условието на ифа се окаже истина. Какво трябва да свърши един съвестен компютър заради ред 11? Слушам теб, Юнак, в края на реда. Здрасти, с бяло сивото. Здрасти, да, не дай да преписваш кода ми, ами дай акъл. Какво да направя като един съвестен компютър заради ред 11? Четиристотин! Нямам идея как хареса това число. Мисля, че си прав, че нота Y трябва да се смени стойността, обаче трудно ми е да го прочита това като 400. Ще запиша тук 300. И достигнах затваряща къдрава скобка на този if. След него следва друг if. Макар, че ние вече си свършихме работата, забелязвате ли? Нота Y беше 0 и ако правилно сме проследявали кода, вече е 300. Всичко е наред, нали? Значи преместихме се от горния в долния коридор. Кво искаш да ми кажеш? Какво? Слушай. Моля? Кажи какво се случва тук нататък. А, чакай, имало следващ тиф. То няма общо. Ние вече си свършихме работата. Какво толкова ще стане на него?
Ето това условие казваш, че било истина. Как ще е истина? Нотата не беше ли на 0? Ми вече е на 300. 300 е по-голямо от 299 и затова трябва да изпълниме и вторите кадриви скобки и да върнем нотата от 300 на 0. И за съжаление се оказаха и двете условия изпълнени. Това може да се случи и в моя кретенски пример с пъпките, ако го перефразирам така. Ако си грозен, т.е. ако пъпките ти са повече от 100, изцеди 10 от тях, покрий се с кашон, ако пъпките ти са по-малко от 100, иди на челготека и штрака из пръсти. И какво може да се окаже, че човек покрит с кашон отива и на челготека, нали така? Ако е имал точно 105 пъпки, ще изцеди 10 от тях, ще му станат само 95, с което да е красавец като мене. И вече с 95 пъпки отиваме на челготеката с все кашона си. Аз обаче друго яче го бях дал този пример. Бях ви го дал, ако пъпките са повече от 100, кашон, може и да си изцеждаме, ако трябва, изцеждаме 10, плачеме ъгъла. Иначе, само в обратен на единствената ни проверка случай. Значи искам да имаме една единствена проверка за и двата кода. Ето в такива ситуации ELSE е много по-мощен. Условието ще бъде проверено единствен път. И ако е било лъжа, ще изпълняваме кода на ELSE. Ако е било истина, ще изпълняваме кода на горния код. Това е едно предимство на това да имаме ELSE, че няма опасност да влезем и в IF-а, и в втория IF. Нали? Ако нямаме втори IF, ако имаме ELSE, влизаме със сигурност или в едното, или в другото. Харесва ли ви това? Някои деца бяха ужасни и преместиха тази кадрава скобка ето тук. Аре да зума малко на малко кода си, че... Сега, нали се още виждат всички? Сега нали се още виждат всички? Има ли някой, който не вижда сега? Искам да дигне ръката си. Добре, благодаря ви за честността. Има ли някой, който не вижда сега? Всеки вижда сега. Та, ужасни деца хванаха тази кадрава скобка. Тя е просто кадрава скобка, не мисля, че е особено важна. И я преместиха ето тук. Ще стане ли нещо интересно, драматично, ужасно, важно? Аз да не би да ви го показах още на миналата школа. Той сега само предугаждате какво ще стане. Кажи, принцесо, какво подозираш? Какво значи няма да работи? Това не е добро обяснение. Слушам тебе, мъжки. Ти просто знаеш, че нещо важно и драматично ще стане, но не знаеш какво. Можеш ли ми обясниш? Колко често ще се изпълнява този IF? Слагайки тази затваряща кадрава скобка тук, тя затваря този IF. Това е IF-а за прераждане на ноти. Ако смяната на коридора на нота се случва не при прераждане на нота, а на всеки апдейт, ето сега вече е вложен във всеки апдейт, това, което ще имаме, е епилепсия. Нали така? И да, играта стана леко по-трудна. Искам да подкарате кода ми по най-различни начини. Искам да направите контролиране на играча само при key-up. Само с key-up да сменям коридора на играча на противоположния му.
Чухте ли това? Вече го имаме този код. Готов ни е. Видяли сме, че работи. Лесен е, удобен е. Искам играча да сменя коридора си с противоположния коридор. Пикия, давайте! Който каза, че е готов да дигне ръка и помощници ще му дадат следващи задачи. Понеже съм млъкнал, може да дигате ръка за проблеми на компютъра си. Надявам се, че вече всеки може сам да си разархиви ръка от точка zip. Thank you.
Thank you.
Добър ден! И си Христос!
скрифлите. Аз пък съм Тимо. Така ли бях? Да. Добре, добре. Много ви е лесна сегашната задача. Трябваше да вземете този код за ушите и да го сложите и тук. И това ще ни даде шанса. Не, чай, тук оправил ли съм нещата? Бре, тук. Така, така, така. Ето сега мога да си играя играта и мога да натисна клави, за да си смена коридора, нали? Опа. Опа. Кому сменям коридора? На нотата. Добре. Какво да оправя на този код? Слушам тебе, мъжки. Ей, тук ли? Насякъде трябва. Добре. Всъщност, ние в по-ранната версия писахме някакви две проверки са. В долния коридор ли сме, в горния коридор ли сме. И ги писахме по доста тегъв и изплескан начин. Мисля, че е време да ви преподам още малко булеви знаци за сравнение. До сега, кои съм ви преподал? Знаци, които може да сложим между две числа и да получим булев резултат. Ми ги припомни. Ти мъжки. Единствените два знака, които можем да сложим между числа и да получим резултат булев, след тези два. Надявам се, че няма да се отчаяте да ви кажа, защото и учителката по математика ви е казвала по-малко или равно и по-голямо или равно, но те не ни трябват за сегашната ситуация. За сегашната ситуация щеше да ни е много полезна проверка за равенство и аз много-много предпочитам да я отлагам, защото вие сте зли деца и я бъркате с знака единствено равно. Знака единствено равно няма нищо общо с сравняване. Съгласни ли сте? Знака единствено равно се използва за присвояване, чрез него даваме стойност. Ако искаме нищо да не си сменя стойността, а нещо да се провери, използваме знака равно-равно. Това е ново ценно знание, което може да допишете в пищова си. Ще ви преподам и точно обратния на знака равно-равно. Съгласни ли сте? Знака удивително равно прави проверка за различност. Много ми е трудно да напиша обяснение за знака по-голямо или равно, който да не може да бъде бъркан. Защото някои деца преценяват, че като ги питам, абе, дали 5 по-голямо или равно от 3, те трябва да ми кажат по-голямо е. Или ако ги попитам дали 5 по-голямо или равно от 5, тогава трябва да ми кажат равно е. Това е тотално грешен отговор. И двете бяха грешен отговор. Ще съм щастлив, когато ви задам въпроса дали 5 по-голямо или равно от 5, да ми отговаряте как? Моля? Да, е много близо до истината. Всъщност, малко е тъпо, защото аз самия казах истината. Ей, добре. Та, ще се радвам да ми казвате, че това е истина. Чухте ли ме? А това какво е? Лъжа. Добре. Дописахте ли си неща в пищова?
Ако сте си дописали пиштола, мога да дигнете поглед, защото ще ми отговаряте хорово на въпроса какво мислите за това. Има ли някой, който не го вижда? Добре. Моля ти се, отново ме караш аз да задам въпроса. Моля ти се, казвай си сам. Това било лъжа. Какво мислите за това? Какво мислите за това? Добре, сменим малко въпросите и пак ще ми отговаряте хорово. Какво мислите за това? Пет различно ли е от пет е лъжа. Какво мислите за това? Дали е вярно, че 5 е по-голямо или равно от 5? Това е истина. Какво мислите за това? Лъжа. 5 по-голямо ли е от 5? Лъжа. Вярно ли е, че 5 е по-малко или равно от 5? Истина. Какво мислите за това? Това е лъжа. 5 по-малко ли е от 5? Е лъжа. Кой от тия знаци ще е най-интуитивно да използвам тук някъде за сравнението на my, why с нещо си? Слушам те, принцесо. Браво, според мене най-разумно и най-просто щеше да бъде да проверяваме дали до сега играчът е бил на надолност 0. Ние това искахме да проверим. Но минавахме през някакви по-завъртяни проверки, за да проверим дали е в горния коридор. Съгласни ли сте? Как би изглеждала проверката дали играча е в долния коридор? Кой иска да ми отговори на въпроса как би изглеждала проверката дали играча е в долния коридор? Например, Тимашки. Това би било така би включвало и случай, ако можеше да имаме коридор по-надолу от 300, но ние сме се разбрали за сега, че или 0 или 300, тъй че би било достатъчно. Какво да беше написал? Равно на 300 също би вършило същата работа. Мрем. Хубаво, надявам се това да ви беше интересно. Искам да използвате новото ни знание равно за проверка за хващане на нота. Напишете ми проверка за хващане на нота. Искам да наказвате играча, ако изтърве нотата и да го награждавате, да печели точки, ако я хване. Да имате скорост на нотите и тя да се увеличава. Да спира играта, ако изтървем ноти. Готов ли си с всички задачи от домашното? Почти. Давай. Седнахме ли, банда? Моя си е! Седнахме, млъкнахме и се слушаме. Смятам да разправям, да си направя проверка за хващане. Ето, на това място имам намерение да напиша... Не, преди да се захвана с проверка за хващане, друго нещо искам да ви покажа. Искате ли нещо тарикатско? Имахме много подла задача в домашното. И тя беше да замениме този код или всяка от версиите му с единствено редче код.
Има ли някой, който успя да замени това с просто my y да е равно на някаква сметка, която ако my y е било 0, да дава резултат 300, ако е било 300, да дава 0. Смахнато звучи, нали? Измисли ли някой такава сметка? Аз мога да ви покажа сметка, която от 0 да прави 300. Това е, например, my y е равно на my y плюс 300, нали така? Обаче, ако my y е било 300, това колко ще направи ли 0? 600 ще направи. Някакъв вариант би бил тук да допишем едно ивче и пак ще стане лекинко по-кратък кода, нали? Ето, тук ще мога да напишем my y да става 0, ако е било 600. Как да проверя дали е било 600? Какво да напиша тук? Добре. И сега скъсихме съвсем лекинко кода. Не съм щастлив. Искам да измисля сметка, която, взимайки досегашната стойност на моя y, да я върти от 0 на 300, от 300 на 0. Твоето предложение? Кой те открехна за тази сметка или я измисли сам? Добре, кой ти помогна? Баща ти, добре, много трябва да му благодарим. Моя съвет е много умерено да ползвате подобни помощници. Чувате ли ме? Използвайте подобни помощници, ако сте се отчаяли, ако ви е трудно каквото и да е да отлепите, да тръгнете. Но ако вече сте тръгнали да си програмирате някакви неща и примерно сте стигнали до последната задача от домашното, нямаше нужда да използваш помощник за последната задача, защото дори да не си направите последната задача, това фатално ли е? Не. Прави ли ви тук някакви неспособни да схванете какво се случва? Моя съвет е, опитвайте се да си направите първата половина от домашното. Съгласни ли сте, че всички задачи от първата половина от домашното са лесни, решими? Излез. Та... Я да видим тази сметка, където баща ти я измислил, върши ли изобщо някаква работа. Мен ми изглежда твърде глупава. 300, ако my y е било 0, 300 минус 0, че то ще си даде 300, нали? Това върши ли ни работа? От 0 ще даде 300. Това беше целта, значи така ли? Добре, значи от 0 дава 300. Добре, а my y като е 300, 300 минус 300, ми това не е ли да даде някаква глупост? Колко дава? А значи от my y 300 колко ще даде? Това ли беше целта? Да. А, саде. Искахме да измислиме формула, която като и даваме я 300, я 0, тя дава обратното. Я да видим къде ни е играта, че аз много неща не отварях и вече не знам къде ни е играта. Това може би е проблем, който наистина ви се случва и дори ако и папката не ви е отворена, може да се ориентирате като видите къде е сейвнат вашия JS. И аз мога да видя, че е на десктопа в Guitar Hero неделя Game.js. Казах без да гледам отворените папки. И ето тук мога да я видя и ей така. И това, което исках да разбера за моята игра, е дали в нея мога да сменям коридорите и с новата формула. Супер кратка, супер проста формулка, но дали работи. Използваме я за кияп, за смяна на коридора на играча. И работи. Не бях кликнал и не сменяше. Ето тази формулка, написана в кияп. Наистина сменям my y, my y, моя y, на противоположния. Съгласни ли сте? Да. Тук обаче ще го запазя. Така, с ивче, с елсче, с петреда. И не просто ще го запазя, а даже ще го направя много по-диво, брутално и вълнуващо това място.
лекинко ще се отклоня. Вие сте ми свикнали да се отклонявам в коренно различна тема и вече дори не мога да ви изненадам, че ще стане нещо изненадващо. Дори не мога да ви да ви забаламосам, че ще говоря само глупости. Искам да ви говоря за температурата през зимата. Знаете, че тя става отрицателна и това вече не ви плаши много, нали? Стана дума за това, че над ясността ни може да стане отрицателно число и това ни прави да сме вляво от игралното поле, нали така? Дори да не знаете как се смята с положителни и с отрицателни числа, компютъра знае, и просто знаете, че някакво число е отрицателно, той ще ви смята както си трябва нещата. Сега обаче ще ви говоря за други смахнати неща, за които други смахнати числа, които не са преподавани в четвърти клас, са числата, с които можем да преброим колко ябълки имате. Ако сте имали две ябълки и аз изям ябълка от вашите и още половин ябълка, колко ябълки ще имате вие? Един начин да напишем такова число е 0.5. Сега тук Юнак ми предлага друго предложение, едно делено на 2. Това ли ще да предложиш? Добре, не съм те чул. Ето, това е начинът, който ви препоръчвам да използвате. Това е число между 0 и 1, точно по средата. Има ли някой, който се разсейва на третия ред? Това число е между 0 и 1, точно по средата. И аз ще го сравня с друго число, което е точно по средата. Не, извиняйте. Не знам къде е между, но знам, че е между 0 и 1. Искам да ви преподам за едни числа, които са между 0 и 1. Обаче, какво ще е това число, като аз не знам дали е половинка, не знам какво е то. Моля да си свали ръката. Не, Юнака може би искал да вземе думата, тъй че няма му се сърдим, но в момента искам да дигате ръка само за когато не ми се разбира. Съгласни ли сте? Аз разказах много страшна математика и щях да съм окей някой да ми каже, че не ми се разбира математиката, ама вие за други неща дигате ръка, за каквото не ми се разбира си трайкате, сърди ви се. Искате ли сега, ще ви давам безплатна капачка на всеки, който измисли въпрос, че нещо не ми се е разбрало? Та, ще ви разказвам за това как някакво число ще е между 0 и 1. И аз не знам какво ще е това число и никой не знае, компютъра ще си го намисли. Квото му штукне на компютъра, квото му хрумне число на компютъра, между 0 и 1 да може да си избира. Штукне е същото като хрумне, благодаря, че сте трол, кажи. Как да му хрумне, всъщност е легитимен и непрост въпрос. Няма да си лафиме за това как му хрумва на компютъра число. В интерес на истината, програмистите са си блъскали главите, за да измислят как на компютъра да му хрумват неща. Много по-интересно, че приятелките ми винаги успяват да им хрумнат всякакви простоти, докато на компютъра това е голям проблем, как на компютъра да му хрумне непредсказуема чудесия. Успява с много зор. Не казвам, че всички жени са така, аз говоря само за тия, с които аз съм се сблъсквал. Не ми преписвайте думи, защото аз много уважавам. Има жени програмистите. Има лойка в действията им. Та, има непредсказуеми неща и компютъра може да си намисли такива. Вие виждали ли сте игри, в които явно, че нещо такова се използва? Явно, че като ги пуснете веднъж да ги играете, му штуква по един начин да ви протича играта. Като я пуснете следващия път, протича по друг начин. Слушам те, за коя искаш да ни разкажеш. Флапи Бърд има тръби, идващи към птицата на играча. И тези тръби не са застанали по един и същи начин. Нали за това щеш да ми ядеш за пример? Тръбите в Флапи Бърд са много подли препятствия, които по различен начин са подредени. Кой искаш да ни разкажеш за Jetpack Joyride? Когато се какво?
Включиш играта. Я лазери, обаче може да не дойдат лазери. Може монети да ти се паднат да идват. Може да ти се паднат екстрички, ракети, врагове. Добре. Може ли в Jetpack Joyride всякакви чудеси да те изненадат, подредени по всякакъв начин. Друг да иска да даде пример. Абсолютно всеки може да се справи. Не задавам програмистки, а геймърски въпрос. Слушам твой отговор на втория ред, Юнака. Да. Guitar Hero е един от малкото примери, който всеки път, като пускаме една и съща песен, истинския Guitar Hero пуска ноти по един и същи начин. Те са съобразени с истинските ноти от песента. Тъй, че Guitar Hero е пример за нещо, в което няма непредсказуемост нотите. Даже там хората точно това правят, разучават като истински китаристи, коя нота следва. Това е точно обратното на това, което попитах и е интересно, че го казахме. Слушам те. А, значи там се генерират врагове и те може ли да застанат по най-различни начини? Добре. Слушам твоя пример. Слушам твоя пример. В Майнкрафт, когато си направиш нов свят, новия свят е случайен. В него е абсолютно под въпрос какво ще се падне да е най-лявото, най-долно купче. Той може да е трева, обаче може и да е вода, обаче може и да е буза, или може би няма такъв терен в Майнкрафт. Може да е редстоун, или да има дърво, или един портативен чушкопек да е застанал на... Слушам твоя пример, принцесо. Subway Surfers, към нас идват много различни коридори от препятствия. Тези коридори и препятствия са случайни. Слушам твоя пример. Добре, значи да изберем по-различен пример. Ти, Юнак, с бялото искаш да дигнеш ръка или се отказа? Отказа се на третия ред. Добре, не съм разбрал. Слушам тебе, мъжки. Понякога идва деня, понякога идва пъпеш, понякога идва бомба. Освен това, идват на най-различни хикс и игрък. Прекрасен пример. Компютъра ще може... Свалете си ръцете, спряхме с примерите, интересни измислите. Ще измисли случайно число, ако напишеме mat.random. Пише се само по този начин, т.е. само с точка тук. Само с главно М, само с празни обли скобки, можем да пишеме тази гадост на най-различни места. Може да я пишеме като част от формулка и тази формулка да е отдясно на равното на някаква сметка. Може да е и ако нозологваме. Ето, например, айде, няма да почвам тук. Ще върна тук, каквото си пишеше там някакви глупости. А ето, тук ще сложа конзолог. Та насякъде, където мога да печатам число, извинявайте, насякъде, където мога да използвам число, мога да напиша map random. Сега рефрешвам и на всеки апдейт мога да видя ето тази отвратителна досада. Обърнете внимание, че гледаме спама от пети ред. На ред седми се печатат други гадости, които не са случайни. Съгласни ли сте, че това са случайни гадости между 0 и 1? За който не знае, така изглеждат числата между 0 и 1. Имат дробна запетая в част по математика, но тук ще е дробна точка. Ето тази цифричка определя дали са близо до 1 или до 0. Примерно ако тази цифричка е 9, са много близо до 1. 0,9 е много близо до 1. Докато 0,0 или 0,1 са по-близко до 0. Окей? Okay? Все по-дясните цифри са все по-маловажни. Окей? Okay? Okay. Сега като знаете всичко това, ще ми предложите ли някакво условие за... Щях да кажа, ето това място и това е абсолютно неподходящо място.
ето на това място да напишем някакво условие, че нотите да се избират случайен коридор. Аз бях подсказал почти изцяло, но може би сега ще ми го кажете от начало до край. Условието в облите скобки. Ясно е, че то ще използва новото ни знание, mat.random. И какво друго да има, слушам те, принцесо? Not a lie е число, което е я 0, я 300. Странно ми е, защо искаш да го сравняваш с mat.random. Това е като да сравниш половинка я с 300, я с 0. Може и да имаш някаква идея, но определено няма това да влияе на нотите ни. Но да, вярно е, че mat.random трябва да сравняваме с нещо. Кое да е това нещо и какво да правим, дрън-дрън. Ти не си програмирал и сега искаш да ми кажеш нещо, което сега ти хрумва? Не си програмирал преди нашите школи? Как? Извинявай, не те разбрах. Искам да напишем тук проверка, която да използва случайното число между 0 и 1, да проверява нещо за това случайно число между 0 и 1. И в някои ситуации ще се случва този код, т.е. понякога условието ще се оказва истина и ще раждаме нотата в долния коридор, понякога условието ще се оказва лъжа. Т.е. искам да измислите условие, което в зависимост от какъв мат рандъм ни се е паднал, да ни избира я горния, я долния коридор. Кой ще ни препоръча такова условие? Слушам теб, принцесо. Вече казахме, че нота Y е я 0, я 300, докато това е число между 0 и 1. Не мисля, че искам да го сравняваме с игрека на... Слушам те. Това е интересна проверка. Я да я видим как действа. Дали ще е непредсказуемо къде ще се роди нота. Ами, вижте, че нотите се раждат където си искат. Харесва ли ви това? Ако наблюдаваме тази игра дълго време, може да открием, че единия от двата коридора е леко предпочитан, защото юнака не се справи да избере перфектната проверка. Той се справи да избере проверка, която избира наистина случайен коридор, но не равновероятен. Не са равновероятни двата коридора и не искам да го... Всъщност съм щастлив, че направи тази грешка. Не искам да коментираме грешката ти. По-скоро може да поразсъждаваме по нея. Осъзнавам, че от доста време правя, не ви давам задача, аз си реших доста задачи, нали? Ще напиша задачи сега за ваше програмиране. Най-важната може да се досетите и вие каква е. Нулева, допишете. Си пиштова с обяснение за mat.random. Такова може да бъде, например, избира случайно число между 0 и 1. Има ли някой, който не вижда написаното в ноутпад? Благодаря, извиняйте, по някаква причина ми се новите ноутпади са ми не с... Добре, ето това е моето обяснение, но вие може би може да изберете по-добро, такова, например, даже с интервали. Питаме. Следваща задачка ни е подкарайте кода ни. Следващата задачка ни е
направете бройте хващанията на нотата. Това е лесна задача. Колко от вас вече са готови с нея? Имаме много готино знание, за да разберем дали нотата и играча са били в един и същи коридор. Днес ви преподадах страхотно знание за целта и може да го използваме на готово. Става дума за знанието равно-равно. Използвайте равно-равно, за да проверите прераждащата се нота в същия коридор ли е като играча. При следващото ми говорене ще коментирам тази втора задача. Трета задача. Влади, не помагаш на детенцето, докато аз преподавам, то трябва да ме слуша. Имайте три коридора. За тази задача трябва първо да поразсъждаваме колко голям ще е всеки от тия коридори. Например, да ми отговориш... Ти със сивото на четвъртия ред. Как избра числото 200? Това е прекрасният отговор. 600 е височината на нашето игрално поле. Явно, че всеки от коридорите ще ни е по 200 пиксела. В такова игрално поле искам да направите управление на играча с мишката. Трудно ще е да проверим в средния коридор ли е тя. Спрямо mouse-y ще напиша. Помните ли как това беше първоначалната ми заръка към играта с два коридора? Ако мишката е в горния коридор, играча е в горния коридор, коша за ноти. Ако мишката е в долния коридор, коша за ноти, играча е в долния коридор. Сега искам да го направим и за три коридора ще е трудно. Що да е трудно? Що точно средния коридор да е труден? Ами защото до сега коридорите имаха само един критерий дали мишката е в тях. Като бяха два коридора, над 3, на по-голям ма надолност от 300, т.е. с Y по-малко 300, сме в долния коридор. В горния коридор сме, ако надолността е по-малка от 300, нали така? Добре, пак имаме два лесни коридора. Най-горния и най-долния коридор са лесни. Там имаме само едно нещо за проверяване. Имаме обаче среден коридор, за който условието ще е сложно, нали така? Б под точка. Нека нотите се раждат в последователни коридори след най-долния отива в най-горния в подточка в случайни коридори. Тази задача ще е по-дебела, ако си поставиме за цел да не повтаряме неговата грешка. Ако си поставиме за цел, тя не е грешка, ти ми отговори нещо супер готино, супер много ти се кефа, да не решите, че му се карам или му се дразни. Супер много се кефа, на как се казваш? Христо, баща му може да му помага вкъщи, обаче Христо тук на място сам се сети, че трябваше да сравним случайното число с число между 0 и 1, за да си избираме коридор. Защото понякога ще се оказва по-голямо, понякога ще се оказва по-малко. И просто може би трябва внимателно да мислиме, когато коридорите са 3. Съгласни ли сте? С какво да сравняваме, как да проверяваме, че всеки от коридорите да е равновероятен? Муквам! Имате време за самостоятелна работа. Знаете, че най-важната ви задача е нулева.
Влади, ако искаш си остави телефона. Ще накажа детето. Тъй, че оставете си помощника. Добре. Задача, която исках да ви говоря за нея е бройте хващанията на нотата. Смятам ето на това местенце да си напиша проверка дали играча и нотата са в един и същи коридор. Как да го направя? Това искам да ми отговори някой нов човек да събере кураж. Лесно е, предвид, че днес в Пищова дописахме нови готини знания, като проверка за равенство. Слушам твоето мнение. Доста... Бре, сега искаш да проверим за моя хикс дали е равен на... Бре. Това е доста близо до нещо логично, смислено и вярно. Ето тук ще допиша даже конзол лог браво. Така, добре ли? Още едно трябваше, абсолютно. Ще разкарам обаче други спамове, като тези от седмия ред. Шест. Аз всъщност чакам да се разкара това от конзол... Да, компютъра ми в момента мисли сякаш. Секунда. Може ли да забележите някое дете, което говори? Добре. Сега вече може да видим, че прераждам нота си се печата, но браво не ми се показва изобщо. Много съм нещастен от това. Колкото и да се опитам да я хвана, не ми се случва. И ти искаш да ми подскажеш някаква корекция? Ти искаш да сравняваме моя Y с хикса на нотата. Добре, и двете неща ми се струваха странни, но по-странно ми е да сравнявам Y-ка на нещо с хикса на друго нещо. Какво искаш да кажеш по темата зелен? Добре, да сравнявам Y-ците ми звучи логично. Защото всъщност Y-ка ми издава в кой коридор е играча, в кой коридор е нотата. Това ми звучи много по-смислено, просто и готино. И сега ще покажа как работи то. Ето сега хванах. Чакайте, прераждам нота си почи. И много ми е бърза сега нотата, ще я забавя малко да видя какво случва по-бавно. Така. Ето сега искам да хвана тази нота. Браво! Трябвало два пъти равно, казва един от вас, който вижда грешка. Ето, тук наистина сме използвали знака за проверка за равенство. Ето, сега не трябва да спечеля точки. И правилно не спечелих точки. Ето, сега обаче ми даде точки, без никаква причина. Ето, сега не ми даде точки. Ето, сега не ми даде точки, супер. Обаче сега ми даде точки. Сега трябва ми даде точки. Не ми даде точки. Какво искаш да ни говориш, мъжки? Чакай! Ти още не си ни обяснил какво се случва в програмата, не си ни предложил някакви дебъгвания, па ще ни казваш някаква наблюдателност, искаш да ни говориш.
Слушам тебе, мъжки с червеното. Искам да чуя как да дебъгвам бъга ми, как да го разследвам, как да бъда детектив, който ще разбере какъв и къде е бъга. Слушам те със синото. Чакай. Повтарям. Не ми казвайте каква ми е грешката. А как да я откриеме? Това е по-важно умение според мене. Аз не смятам, че може да тренираме наблюдателността си, освен ако не решаваме пъзели, открий 10-те разлики. Нали сте виждали такива дебилни пъзели? От тях може да станете по-наблюдателни и аз няма да ви уча на това. Аз ще ви уча, когато имате гигантски код, който не може да го прегледате целия, как с малко стъпки да издириме къде трябва да е грешката. Принцесо, какво ще ни препоръча? Един конзолог може много да ни насочи на къде е грешката ни, какво ще е полезно да конзологваме. Какво, къде? Ние вече конзологваме браво, когато хванеме нота. Какво друго е полезно да конзологваме? Много полезно според мен е да видим стойността на my y и нота y. Те са горе-долу очевидни според мен. Аз затова забавих играта, за да може хубаво да ги виждам спокойно. Но един сценарий, искате ли да ви кажа един сценарий, в който може играта да си изглежда точно така, обаче равно-равното да е счупено заради променливите. Представете си, че примерно играча е тука, изглежда, че е тука, обаче е всъщност на надолност 299. Или панотата, че е на 301. Нали това е възможен сценарий? Може да имаме много скрит подъл бък и с конзолог, като ето този, ще можем да разберем какво всъщност се случва. Ето сега. Били различни и не ми се каза браво. Ето сега били различни и не ми се каза браво. Ето сега били различни и не ми се каза браво. Ето сега били различни. Добре, да майче си работи играта. Какво не? Не виждате ли? Не, просто някакви кръци сме и се пада само долу. Това е възможно. А ето сега, не бяха, пак беше 0. Значи оказа се, че са 0-0 в някакъв момент, в който изглеждаше, че нотата си е долу. Как така? Какво искаш да ми обясниш, мъжки? Коридора. Но не знаеш какво предизвиква тази грешка. Ето сега искам да хвана нотата. И ми каза браво. И сега искам да я хвана. Ето сега искам да я изтърва. Добре, изтървах я. И сега искам да я изтървах. То пък върна, той е рандъм, само долу я ражда тая нота. Я да видим до кога ще е това. А, е са, защо ми каза браво, примерно? Други хора да искат да ми обяснат какво се случва в кода ми. Слушам тебе. Това не беше добро обяснение. Добре, понеже много ви тързае това мат рандъм, ще напиша тук една по-проста така дейност. Ето това. Извинявайте, тръгнах да го пиша за играч, искам да го напиша, разбира се, за нотата. То би работило и за нотата, нали? Това е лесно редче код, което ще сменя надолността коридора на нотата. И сега искам да хвана нотата и да ми кажат браво. Не ми казаха, но ми казаха, че нотата била на надолност 0. Ето сега ми казаха браво, а тя беше горе. Слушам те, юнак с бяла блуза.
Мъжки, ето тук съм, това е гигантския ив, който проверява дали нотата е за прераждане. Той не гледа хиксове, но хиксовете са погледнати ето тук. Ето тук сме разбрали, че нотата е стигнала до ляво и ще се преражда. Дигаш ли ръка, Юнак, на последния ред? Всяко от моите скоби си има другарче и затова програмата ми тръгва. Ако бях намазал, ако липсваше къдра в скоба, нямаше ли ми тръгва програмата. Ще ви помоля да дигнете поглед. Интересен парадокс. Разследваме. Всеки, който ми измисли проблема, много ще го обичам. Няма да му дам кюфтенце, въпреки че имам. Кажи. Или пък сега винаги си сменя коридора. Това не беше много добро обяснение. Сега винаги си сменя коридора. Слушам те. Добре, почваш да се приближаваш до добро обяснение. Искаш ли ти дам още веднъж шанс да го кажеш максимално ясно? Мисля, че този юнак вече си мисли правилния ни проблем. Искам да го кажеш още малко по-ясно. Излез. Или ти майче точно правеше забележка, че младежа говори, така ли? Не знам какво си лафехте, но ако сте говорили, който е започнал разговора, мисля, ще да излезне. Ако зелен пак си бил ти, аз видях сивия юнак да говори. Не знам. Слушам тебе, мъжки. Та, това ли ще кажеш и ти, мъжки, или какво искаш да ни кажеш? Дай да чуем и твоето обяснение и вече да говоря аз. Та, добре, това е горе-долу добро обяснение. Жестоката истина е, че направихме проверката за хващане на нота да работи с бъдещия коридор на нотата. Дали тук ще имаме това, или по-дългото написано, или цялото това. Първо ще си избрал бъдещия коридор заради редове 9 до 13. И вече когато сме избрали бъдещ коридор, ние за бъдещия коридор проверяваме дали ще хванеме нотата. Разбирате ли какво ще се случва? Я да го погледаме. Ето сега за бъдещия коридор ще ми кажат браво или не. Ми да, аз в бъдещия коридор бих я хванал. Ето сега не ми казаха браво, защото бъдещия новия коридор нямаше да го хвана. Ето сега ми казаха браво, защото бъдещия коридор е с хващане. Разбирате ли това, което се случва? Виждаме браво, когато бъдещия коридор е този с играча. Окей? Okay? Как да го преправиме да работиме с досегашното нота Y? Нота Y. Как да го преправиме да проверяваме дали има сблъсък между коридора на играча и досегашния коридор на нотата? Стария коридор на нотата. Това не мисля, че е наистина задача, която ви замисля сега. Повтарям въпроса си. Как да преправя кода си, че да правиме проверка за стария коридор на нотата? Слушам те, юнак, със сиво. Бяло. Слушам те. Преди ифа за избор на коридор. Ще премести цялата тази чудесия с конзол лога. И ето сега може да видим, че всичко това ще се случва за старото нота Y. И когато вече сме проверили за сблъсък, чак тогава евентуално ще сменим коридора на нотата. Я да видим това дали е готино. Ето сега искам да хвана тази нота. Браво! И сега искам да я хвана. Браво! Сега ще я избягам. Нямам точки. Сега ще я хвана.
Браво! Сега няма да я хвана. Нямам браво. Съгласни ли сте с всичко, което се случва? Айде да се пробвам да съм добър играч известно време. Толкова съм добър и гениален. О! Чакайте, какво да направя сега? Какво на... Паника, паника! Страх ме! Трудно е! Аре, се полафяме сериозно за страха. Не ме кефи, че ви е страх от някакви неща. Слушате ли ме? Досаден ли съм? Не. Защото каза, о боже. На сериозно. Юнак, юнаци сред вас, които супер много се справят, ги е страх от това, че има трудни задачи. Давате ли ми да давам трудни задачи? Това са задачи, които могат да променят света, могат да ви накарат да се чувствате велики и да мислите и да сте креативни. Моя мерак е да давам задачи, които са трудни, но да давам и достатъчно лесни задачи. Тъй, че ако сте направили 10 задачи и има една 11-та, която ви затруднява, това добра причина ли е да сте нещастни? Друг сценарий, в който може да сте нещастни. Затруднявате се. И казвам нещо неразбираемо. Отчаяние или има друга идея? Казвате ми. Бре, казвайте ми, моля ви се. Бре, тук що оправих голям гаф. Оправих ето товачка да си е на мястото. Броите хващания на нотата всъщност не го накодих. Чувате ли ме? Аз всъщност не накодих втора задача. Казвам някакво браво, обаче нямам променлива точки, която да увеличавате. Това е лесна задача, захванете се с нея. Други неща, тук виждате на трета задача ужасните подточки. Ще дам подсказка по задача трета А. Слушате ли ме? Ще видя дете, което говори или се разсейва, или си блъска по краката и ще му се сърдя. То не ме чу. Здрасти, спри да се биеш, плашиш ме. Моля те, продължаваш да се биеш, страх ме. Обещаваш ли да не ме биеш мене? Да, ти се биеше много настървено. Бъзикам се, бе. Бий се, ако искаш. Добре. Ще говоря под задача трета А. За това, че искаме да проверим мишката, намира ли се на надолност между 200 и 400. Харесвате ли тази проверка? Ще ви покажа как може да я напише учителката ви по математика. Тя би написала, абе дали е вярно, че 200 е с 200 изпълнено, ето това. Виждали ли сте такъв запис? Математиците го пишат, ние може да го сложиме в ивче и той тотално ще е ужасен. Този запис, това ще е тотално грешно, защото това, което всъщност ще се сметне на този ред, е ето тази проверка. Тя е булче, тя е прекрасно булче, съгласни ли сте? Тя е, например, булчето лъжа или пък булчето истина. И като я замениме с булчето истина, сега ще имаме да направим сравнението. Абе, я да провериме истина, поле е малко от 400. Това е глупост. Това е зло. Моля ви се, не пишете проверка по този начин. Чухте ли ме? Моля ви се, не пишете проверка по този начин. Вместо това, жестоката истина е, че на някакво място ще трябва да проверим ето товачка и може би на коренно различно място ще трябва да проверим ето товачка. Това е подсказката ми по трета А. Не пишете това. Я да ви моля да измисля четвърта задача. Играта да спира, като изтървем нота.
Как да си тръгнеш? Излизаш през вратата. Млъкнете! Може да дигате ръка, ако имате нужда от помощник на компютъра си. Време за самостоятелна работа е. Искам да помоля да не прекалявате за свикването на помощник, не защото те са много заети, а защото това е вредно за вас. Ако веднага, щом ти излезе бък юнак, дигаш ръка, това те лишава от шанса сам да си дебъгваш грешката. Моля ви се, когато ви излизат съобщения в червено, натиснете F12 и вижте какво е недоволен компютъра. Погледнете на кое ред, че е недоволен и се опитайте да го оправите. Ако пък не ви излизат съобщения в червено, може всичко да ви тръгва, но да работи грешно. Виждате, аз в такива ситуации слагам конзол логове. Моля ти се, свали ръка и отдели поне 2 минути да се бориш сам, тогава помощник ще дойде при тебе. Влади има деца с дигната ръка.
Thank you.
Здрасти! Захващам се с задача 3 и най-вече задача 3А. Няма да я правя в съществуващия проект. Напротив, готино е, като се захващаме с коренно различна игра, да я правим на чисто. Може и да има някакви общи неща, но предпочитам да си ги напиша наново. Избирам да си разархивирам творба code.zip в нова творба, която да кръста Guitar Hero неделя 3 коридора. Вие разговаряте. Кой започна разговора? Излез, моля. Млъкнали сме, така ли? Благодаря. Ето е новата ми папка. Една възможна глупост, която мога да направя, е да отворя кода и да понаправя някакви промени, например да изтрия тази затваряща кадра в скобка, да ги сейвна, е да отида да си гледам съвсем друга игра, която и да съм щастлив, че въпреки тази кадра в скобка всичко си работи, нали така? Това е грешка, която някои от вас правят. Моля ви се, бъдете уверени, че каквото редактирате, същото изяпате. Нали така? Тъй, че ето сега ще си отворя този HTML и правилно бивам така скастрен. Няма да се чудиме за къде, какво ни липсва. Ясно е, че тук трябва кадрова скобка. Ясно е, че MyY не трябва да се сменя така. Според мене MyY трябва да става равен на 200. Тук не трябваше ли да сложа равно-равно, за да е сигурно, че ще стане 200? Да, равно-равно прави да е сигурно. Ти какво искаш да ни кажеш, мъжки? Това е изключително неподходящо място да пиша равно-равно. На този ред искам да сменя стойността на променлива. Това се прави със знака единствено равно. Съгласни ли сте? Ето това е моя if. На него остана да му напиша условие, в което да избирам кога, при кои стойности на mouseY. MouseY е тази променлива, дето ни издава къде е мишката. Знаете, че е специална, че я нямаме. Не трябва да я създаваме тук, тя идва благодарение на нашия старт HTML. Какво да проверя за MouseY? Бях ви казал една проверка, която даже ви обясних защо не работи. Моята проверка се оказва винаги истина. Ето, например, мишката ми е в горния коридор, играчът обаче вече е в средния. Рефрешвам, мишката е в долния коридор, играчът вече е в средния. Тази проверка явно, че винаги е истина, за съжаление. Какво да й промена? Слушам те. Сам ли се сети да го направиш така? Добре. Наистина единия if може да проверява само за това дали MouseY е по-голямо от 200. Между другото, това даже вече ни решава изцяло проблем. Може да видите, че коша за ноти си стои горе. Какво да направя, че да се премести в средата? Какво да направя като потребител, като играч, че коша за ноти да се премести в средата? Будни ли сте? Слушам те, юнак, с готинаш. Моля? Кое да натисна? Може би на твоя компютър си с версия на играта, каквато аз имах по едно време, която с натискания местехме играча. Сега имаме друга цел в задача трета. А. Моля?
В задача 3-та трябва да мръднем мишките надолу, за да минем в по-долен коридор. И това сработи, благодаря ти, мъжки. Човек даже би си казал, че то напълно ни решава проблема. Все още нямаме други кодове, които да местят мишката обратно в други места. Проблема обаче, че мишката дори да не е в средния коридор, дори да е в най-долния, това пак премества играча в средния коридор. Видяхте ли го? И наистина, аз не изпълних твоята заръка. Твоята заръка беше да имам два ифа. Какво да е условието на втория иф? Те, какво да се случва в този if? My y да става равен на 200. Добре. Аре да видим сега какво ще се случва. Мишката ми е ето тук. И вече мога да видя, че абсолютно винаги играча застава в средния коридор. Това е ужасно. И наистина има логика да се държи така ужасно програмата ми. Защото ако мишката е на Y по-голям от 200, заставаме на 200. Но и ако е на по-малък от 400, т.е. примерно ако мишката е на надолно 100, ще влеземе в този if. Ако е на надолно 300, ще влеземе пак в този if, а даже ще влеземе и в този. Ако е на надолно 500, ще влеземе. Значи ужасното следствие от твоите два ифа е, че абсолютно винаги заставаме в средния коридор, имаме или ще влезнем в тоя if и ще се станем в средния, или в тоя, може и в двата да ни сложат в средния коридор, тъй че майче предложението ти е ужасно. Иска ли някой да допълни неговото предложение или да му дам... Наистина е важно да проверим и това, и това. И наистина единственият начин да ги проверим е в отделни ифове. Но може би трябва да измислим някакъв начин, така че да наместим тия ифове, така че да е нужно и двете условия да са. Да не би да имаш такава идея, мъжки? А ти вече го написа и ти. Бре, как го написа? Аз съм написал е, тогава хубаво. Да е по-голямо. Не те развивам. Чай. Обърках се. Има ли някой, който се сеща някога в живота ни вече да сме писали if, който не е достатъчно неговото условие да е истина? Трябва още по-ранни неща да са се оказали истина. Слушам тебе, мъжки. Например... Е, в този Guitar Hero, например, къде? Това е един if. Какво за него искаш да ми кажеш? Както във всеки if. Юнаците на последния ред, разсейвате се, на един от вас вече му правих забележка днес. Кой започна този път разсейването? Благодаря ти, и на мен така ми се стори. Излез, моля ти се, за 2 минути. И ваша задача е да заставате далече от разсейващи деца. Аз бих ви насочил вниманието ето към този if, с който проверяваме дали сме хванали нота. За да хванеме нота, трябва да сме в един и същи коридор с нея. Това достатъчно ли е? Ми не, може нотата да е много надясно. Нали така? Значи не ни ли се печаташе браво прекалено често? Не се ли проверяваше този if, дали сме в един и същи коридор прекалено често? Не! Защото имаме късмета, че този if е написан вътре изцяло в къдравите скобки на външен if. Виждате ли това? Значи, за да стигнем до този if, не само неговото условие трябва да е истина, а изобщо трябва да сме влезли в външния if. Харесва ли ви такава подредба?
Айде да я приложиме за ето тези две условия тук. Как би изглеждало това, тази идея с два вложени и приложено ето тук? Кой иска да ми диктува? Няма да си ти. Някой нов човек да иска да ми даде акъл. Знам, че искате да си тръгнете, ако това ще се случи някога, ще е след като сте ми подсказали. Тъй, че събудете се веднага. Трябва ще ви пусна всичките и имаме време до края. Извиняйте! Ти за втори път имаш чувството, че бъга на компютъра ти е по-важен, по-спешен от това да чуеш какви ги бърборя. Това е доста голяма грешка, мислех, че съм я изкоментирал на първата школа. Най-важното нещо, което трябва да се случва по време на школа, е да чуете всичко, което говорим. И тогава ще имаш много по-добри шансове сам да си оправиш бъга на компютъра. Така, сега съм на път да ви предложа варианта да окупираме всички туалетни в сградата, да се наплискаме за 2-3 минути, да си наплискаме очите, да поемем някакъв въздух и след това да ми се върнете събудени, така че да мога да ви задам въпроси, евентуално да очаквам някой да ме гледа. Окей? Реалистично ли е това? Не, дей да ходиш за туалетни. Повтарям, преди малко се оказа, че вече има места, където има някаква наша проверка, която дори да е истина, това не ни стига, защото може много по-раншна проверка да трябва да бъде проверена. Това се наричат вложени ифове и май, че трябва да го използваме и за тук. Ето, този юнак го е написал, подкарал го е и сега не искам той да ми го каже. Искам някой друг да ми предложи как да си наместя скобки, ивчета. Слушам те, юнак. Не те чувам? На кой ред е тя? Ето тази скоба нещо не те кефи. Това би значило, че ето този ив се простира от тук чак до тук. Виждате ли? Това означава, че този if е изцяло написан в предишния. Това не е ли грешка? Не, това по никакъв начин не е грешка. Това означава, че ако това условие е истина, нищо. Нищо. Ще трябва чак и това условие да е истина, че чак тогава ще можем да стигнем на ред 9. Харесва ли ви това? Искате ли да го пробваме как работи? Така сте ентусиазирани, че ей сега като се окаже, че не работи, толкова ще ми е мъчно да ви разочаровам. Работи си, бе! Работи си, мога да преместя нотата, коша за ноти в средния коридор. Голямата грешка е, че и когато мишката е в долния коридор, най-долния коридор, това също ми дава шанса да преместя коша за ноти в средния коридор. И може би сме прекалено изморени, за да ви малтретирам с този бък да ми го търсите. А може би пък един от вас ще ми го види. Каква е причината много често моя игрък да става равен на 200? Извиняй, разсейваш се. Но този танц, който направи, може би трябва ми кажеш за коя песничка е. Слушам те, принцесо. Точно това беше целта. Искаме MyY да става 200, само ако и двете условия са истина. Само ако и двете условия. Слушам те, юнак. Този ли ти пречи? Да изтрия ли този? А, имало го и ето тук. Тук е рано още. Тук не сме сигурни, че мишката е в средния коридор. Ето тук трябваше да го изтрия. И сега вече нищо не се случва наистина. Сега вече за да се случи нещо, трябва да е изпълнено не само това, а и това условие. И вече може да видите, че ако мишката ми е в долния коридор, няма играча да отиде в средния коридор. Окей? Това беше трудната проверка. Влади, разрешавам ти да се сипеш до 2 чаши и 0 маркера.
Това беше трудната проверка. Много по-лесни са проверките за горен или долен коридор. Кой иска да ми каже как би изглеждала проверката в долния коридор ли е мишката? Нов човек. Това е лесна проверка. Слушам. Юнак, тебе с червеното. Слушам теб, юнак, с сивото. И 400 би свършил работа, не го мисли толкова. Какво да се случва тогава? Добре, я да видим дали това е много готино. Вече мога готино да редувам долните два коридора. Защо не мога да се върна в горния коридор? Нали разбирате, че трябваше отдавна играча да е висок 300 пиксела, нали така? Трябва да е 200. Защото коридорите са вече по 200 пиксела. Окей? Това нали го оправихте в предишната игра да е 200 пиксела, нали така? В предишната игра 200 пиксела ли е? Да. Не! Предишната е 300. Б! Не доспали такива. Какво да направя, че да работи и връщането в горния коридор? Нека нов човек да дигне ръка и да ми подсказва. Можеш ли, юнак със синьото? Или ти само ръкомахаше? Принцесо с синьо и бели ръкави, искаш ли ми подскажеш? Да. Искам проверка дали сме в гор, дали мишката е в горния коридор. Че тогава играча да застане там. Вече сме писали такава скоро. Писахме в предишната игра, но тогава горния коридор беше цели 300 пиксела, сега е 200 пиксела. Това е минимална разлика. Слушам тебе, мъжки. И сега имаме страхотно управление на играча. Харесва ли ви? Искате ли да почна да го прецаквам? Чупих го, нали? Я да видим. Чакайте, още мога да го прецакам. Ето тук може да видите, че е сейвнато. Ето сега рефрешвам. Може ли да се успокоиме и да млъкнеме? Ето тук може да видим, че гледаме на десктопа Guitar Hero неделя с 3 коридора. А ето тук гледаме кода на десктоп Guitar Hero неделя 3 коридора, Game.js. Един и същи коридор е, не ви баламосвам. Това, което се случи, наистина беше, че много бавно и трудно направихме проверка дали мишката е в средния коридор. Направихме само тогава излез. Някой от вас двамата говореше да излезе. Който е започнал разговора да излезе, разсейвахте се, моля ви се побързайте, заради вас се бави школата. Няма да излезе някой от вас ли? И добре, аз ще си мълча. Наистина искам да прецените кой е започнал разсейването и продължаваш да си гледаш компютъра. Оле, да, събраха се двама помощници, те физически могат да ви преместят, но не искам. Мен? Не знам дали за не трябва да ти се сърдя, но все пак излезе за половин секунда, моля те. А иначе, ако искате да ми кажете, че съм се объркал, го правете смело и без да бавите допълнително. Съгласни ли сте? Сега може ли да говоря без да ми казвате не и без да се разсейвам? Наистина ние написахме много така, не беше чак толкова сложна, два вложени ифа проверка за това дали мишката е в средния коридор. И без тези ифове не работеше. Това, което аз съм написал тук, е винаги играча да застава в средния коридор.
И това звучи наистина идиотски. Ако играчът е винаги в средния коридор, защо изобщо играта ни работи така добре? Аз не ви базикам, тя работи добре. Сейвната е, рефрешната е браузъра. Слушам те, Унакс червено. По-надолу това, което се случва е, че ние проверяваме, абе, то хубаво май игрък е 200, обаче дали пък не трябва да стане на 400, да не би да мишката е много надолу, ами аз ще сложа май игрък да е 400. Тъй, че реално ние имаме една дефолтна стойност в момента. Знаете ли тази страшна дума дефолт какво означава? Това е нещо от компютрите, от английския, означава по подразбиране, обичайната стойност. Имаме една обичайна стойност от 200, но в някакви сценарии ни се налага да я сменим с 400, в други сценарии я сменяме с 0. Разбрахте ли това изречение? Ето така би могло да работи програмата ми. Естествено, това ще е напълно неприложимо, ако реша да ви дам игра с два средни коридора, т.е. два външни и два средни. Такава игра колко коридора ще има? 4. И колко коридор, колко пиксела ще е дебел всеки от тези коридори? Как получихте числото 100? Слушам те. Искам някой да ми обясни числото 100. Може ли да ми обясните числото 100? Ако не сте съгласни с числото 100, слушайте. Добре, може ли някой да ми обясни как коридорите да са 100 пиксела дебели, ако ще се слушам? Добре. Добре, всички дигнаха ръка да кажат, не, не, няма да е 100, 150 ще са, защото... Добре. Ако искаме да няма разстояние между четирите коридора, заемащи всичките 600 пиксела размер по Y, то всеки от тези коридори ще е висок по 150 пиксела, 600 делено на 4. Съгласни ли сте с това? Я да видим дали са ми наблизо задачите ви за домашно. За домашно имате да обясните всеки от тези знаци. Днес ви ги преподадах, нали? Ел съм ви преподавал отдавна, нали? Да. Значи днес имаме две нови знания. Мат рандъм и някои знаци за сравнение. Много е важно хубави обяснения да напишете за пищова. Равно ли е, различно ли е? Много лесна и скучна задача, която отначало може би беше трудна, обаче няколко пъти подред ви я давам и вече е съвсем лесна е. Все по-бърза нота след всяко прераждане. Ние те първо имаме да направим нота на Guitar Hero с 3 коридора, но... Ново управление на играча. При клик да отива в горен от трите коридора, а при кийъп в долен. А под точка. Да не можем да минаваме над или под трите коридора. Б под точка. Ако пробваме да минем, не да ни спират, а да ни отпечатат Game Over. В под точка. Ако пробваме да минем под най-долния, отиваме в най-горния. Ако пробваме да отидем над най-горния, отиваме в най-долния. Това би значило, че едва ли не китарата е кръгла. Или света е кръгъл. Окей? Okay? В Snake наистина, света, в някои версии на Snake, света е кръгъл и ако отидем по-нагоре от най-горния, отиваме в най-долния. Guitar Hero, в Guitar Hero с два коридора пуснете нотите да се върткат с голяма скорост. С две нови променливи пребройте по колко пъти се преражда нота във всеки от двата коридора и сравнете числата след 1000 прераждания. Това ще е много интересно, особено ако имаме грешен избор за избор на коридор. Грешен код за избор на коридор. Защото няма да се паднат коридорите поравно. Чувате ли ме? Ето заради тази проверка, която работи, но според мен не е равновероятна. Единия коридор в него ще има ноти много по-често. Затова пребройте по колко пъти са се раждали ноти в единия, в другия коридор. Задача 5. Guitar Hero с 4 коридора за ноти. Това не е страшно. Трябва да направите проверки дали... Слушаме ли се? Ще трябва, понеже имаме два междинни коридора, няма да може да имаме дефолтен по подразбиране сценарий като този. И ще трябва да използваме проверката дали маус Y е в някакъв интервал. Седнете, не е свършила школата.
Извинявам се, че ви бавя. Искам да изписвате гейм овър, ако играча изтървава ноти. Даже не просто да му го изпишеме, а наистина да спираме играта. Това, например, значи да не се раждат повече ноти. Задача 8 ще имаме от тук нататък винаги. Може би тя трябваше, не знам дали да е последна, но тя е: измислете си игра, която може да бъде накодена с нашите знания, а аз не съм се сетил за нея. Измислете си много свирепа игра, която можем да накодиме, и се опитайте да я накодите, или поне елате следващата школа и ми я кажете: абе, Яшо, мисля, че с нашите знания може да се накодиме и това. Звъни още един неизключен GSM. Сърдя ви се. На влизане в сградата трябва да си спирате звуците на GSM. Трета задача си има две версии. Тя е да направим коридорите равновероятни за раждане на нота. Лесно ще е, когато са два коридорите, просто трябва да сменим това число, но ако коридорите са три, да бъдат равновероятни е малко по-трудно. Може би ще ви трябват ей такива дроби някъде из кода ви. Пробвайте, помислете, експериментирайте. Извинявайте, че ви забавих. Може да останете седнали на мястото си с дигната ръка, ако искате помощник да дойде при вас. Има деца с дигната ръка, помощниците, идете при деца с дигната ръка. Thank you.